Така. Снимаш ли? Здравейте, право, снимате ли? Снимаме. Здравейте, искам да попитам, нека да продължим, защото този не е българин. Нека да станем с вас и да продължим напред. Нова телефон. Покажи на всички. Извинете. Не, искам да чуете въпроса, моля. В съседни. Сега, искам да кажа така, разбърни картите, този път наистина. Айде попитай. На интервю ли сте? Ами да. Айде попитай, моля Има те. някой? Не? Просто забавлявате. Да, искаме да питаме нещо. Само случайно. Да, слушай. Само да попитам. Според вас, какви ще да, чакай да е заед. Не, моля те, попитай го въпроса. Моля те. Да, хама. Да сбагам. Так е на хама. Пак ден. Окей, след кухнята. Димус се свали, дойте нахавам. Не си имам. Хало. Хайде. Хало. Кога ще попитаме? Младеж. Така, здравейте, добър вечер. Да ви питам, Луареса, що има там? Първи думал. Като за първи думал.